Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV. Намираме се пред най-якия магазин LTB. Как се казвате, момичета? Аз съм Елена. Елена. Василена. Почти си Елена. Почти съм Елена, да. Добре, коя песен си избрахте? Ча да кажа? Лока Пипъл. Лока Пипъл. За кого ще звучи? За мама и за тати. Има ли символика в поздрава? Не. Така ли? Не. Никакъв случай. Добре, ти кога ще поздравиш? Ми тях двете. Ти? Не, тях двете. Тях двете. Някой друг гаджет имате ли? Нямам си. Аз имам, аз имам гаджет. Как се казва? Иванчо. Ето, трябва да си Марийка, не? Иван, не, Иванчо и Еленка. Еленка, да. Добре, какво ще поздравиш? Какво ще пожелаш на Иванчо? Еми, много... Да, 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 къс с мен. Къса с теб. Ако ска с нея, да е с теб. Е, ако ска с нея, да дойде при мене. А, виж какви приятелки имаш. А ти кога ще поздравиш? А, всички приятели. А, че имаш? Е, имам. Иванчо. Е, не, Иванчо. Кой? Е, няма тайна. Кажи де. Оп, оп, я, кой? Гошко, Гошко. Гошко, добре, готини гаджети имате. Какво искате ви донесе дядо Коледа? Искам BMW X5-ица, часовника 450 лева. И това е, да. Ти си скромничка. Да. Ти? Аз съм скромна, искам само късмет и любов. Hotspot.